няколко общини има много активни центрове. Примерно Перник се оказва. То си е физическо място, Да, което общината, част от общината се води. Има си хора, които на заплата си работят в това място. И консултират с младежи, или правят някакви политики за града, събития. Да, те насърчават активността сред младежите. Сръчни кампании, образователни инициативи, всякакви събития, нали, тя тази като цяло да си младежки работник е малко, мисля, че България го няма като, нали, дефинирана професия. Да. Всъщност се го има на доста места и точно се води и от worker. И така. И всъщност, забелязвайки, нали, какво липсва в града, всъщност виждам, че липсва такова пространство, където млади хора с идеи да се събират. И изобщо и физическо пространство, нали, за различни